Синдикатите заявиха категорично, че няма да подкрепят актуализацията на бюджета заради липсата на увеличение на минималната работна заплата. Работодателите също имат притеснения и са готови на протести. Какви ще са техните действия от тук нататък? Очакват ли удовлетворяване на исканията им? Ще назовем сега от Ваня Григорова, от КТ Подкрепа, и Щерен Жеров, от икономически съветник на Българска стопанска камера. Добро утро, казваме на двамата. Продължаваме темата, но вече от друга гледна точка. Защо трябва да се увеличи минималната работна заплата? Предишният ви гостенин спомена защо. Спомена за увеличението на цените на енергоносителите, тежката ситуация, кризата, в която се намираме, и след този грандиозен анонс заяви, че всъщност това трябва да доведе до замразяване на минималната работна заплата. Тук управляващите прилагат логика, която очевидно е извън учебниците и извън живия живот. Когато имаш предизвикателства от този род, когато имаш инфлационен натиск върху домакинските бюджети, логично е да направиш така, че заплатите да се увеличават, за да може да оцелеят българските граждани, а те напротив смятат, че трябва да се замрази. Очевидно е, че има проблем в комуникацията, а той е очевиден дори от факта, че трите бюджета ни бяха изпратени в петък вечерта. Комисия няма да бъде правена преди заседанието на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Пенсионната реформа, която е предвидена както сега, така и от 1 октомври, знаете, за преизчисляването на пенсиите, те също не са обсъдени с синдикатите. Това означава, че правителството е решило да направи нещо и ще го направи въпреки всички правила и въпреки нуждата от обсъждане. Впрочем, гостенката ви спомена, че е имало широко обсъждане на бюджета и затова не очакват проблеми. Не, никакво обсъждане не е имало, но не знам, те може би разчитат на непрекъснато повтаряне на неистини, за да се наложат неистините като истини. Господин Жаров, вие подкрепяте ли това, че няма да има увеличение на минималната работна заплата? Фактите ни казват три неща. Първо, в макроекономическите допускания, които са част от актуализацията на бюджета и са част от мотивите към актуализацията на бюджета, е предвидено да се увеличат компенсациите на един заед, т.е. от активната работна сила, с 9,2%. Т.е. ще има увеличение на възнагражденията, един вид с 10% тази година, на всички възнаграждения, според макроекономическите допускания на бюджета. На второ място, ако погледнем базата данни на НСИ, официалната статистика, за първото тримесечие от началото на годината средната работна заплата се увеличила с 100 лева. Само за първото тримесечие средната работна заплата акумулира всички възнаграждения. И на трето място, макроекономическите допускания към актуализацията на бюджета допускат безпрецедентно ниво на заетост и на безработица. Т.е. безработица ще намалее до около 4,2%. Това означава, че колкото повече свива предлагането на работната сила, толкова повече работодателите са длъжни и няма друг избор, освен да увеличават заплатите. И те го правят. Тоест, много по-малко от досегашната статистика хора, все по-малко са на минимална работна заплата. Има цели сектори, в които няма такива. Софтуер, финанси и да не изборявам. Госпожо Григорова, вие заявихте обаче, че след като работодателите не ви подкрепят по отношение на минималната работна заплата, и вие няма да ги подкрепите по отношение на компенсациите. Това е мое мнение. Това трябва да се обсъди, разбира се, от ръководството на КТ Подкрепа, за да може да се заеме такава позиция. Впрочем, те още не са заявили ясни намерения, така че ние да кажем ще подкрепим или не подкрепим. Но в крайна сметка, преди няколко седмици, ние като синдикати застанахме до тях, когато те казаха и бяха прави за това, че значителното увеличение на цените на енергоресурсите ще доведе до наистина фалити сериозни в българската икономика. Да, ние застанахме до тях, те получиха поредните 2 милиарда лева, но сега за пореден път те се съпротивляват дори на увеличението на минималната работна заплата. Средните величини са много хлъзгави показатели. Ако на един директор на болница, който към момента е получавал 100 000 лева месечна заплата, тя се увеличи с заплатата му, се увеличи на 110 000 лева, а на
медицинската сестра се запази на нивото от 710, да, средната ще се увеличи. Но това по никакъв начин всъщност няма да допринесе дори до запазване на благосъстоянието на българските домакинства. И ние това трябва да следим. Не средните величини, а как се отразява кризата на всеки един човек. Защото в крайна сметка ние разполагаме с нашите си бюджети и трябва да пазаруваме в магазините, където цените са увеличили средно с 14,4% за април. А очакваме следващото увеличение буквално след няколко дни да бъде съобщено от НСИ. Увеличението обаче на минималната работна заплата няма ли да засегне основно хора на държавна длъжност, генерално? В държавните предприятия и общинските предприятия има много хора, които работят за минимална работна заплата. Същото обаче се случва и в частния сектор. Така че минималната работна заплата от една страна води до увеличение веднага на, на заплатите на хората, които са заети на минимална работна заплата. Впрочем, чистата сума, която получава човек на МРЗ е 550 лева. Как се оцелява с 550 лева, особено ако се грижи за дете или за възрастен, който е болен? И трябва да си плащаш всички сметки. И трябва да плащаш всички сметки, които отново ще се увеличат. Сега вече имаме решение на КЕВР. Имаме решение за 30% увеличение средно на парното. Миналата година също имаше увеличение с 30%. Впрочем, част от нас ще го усетят сега с изравнителните сметки. Все още не сме усетили миналогодишното, а вече имаме ново такова увеличение. Всичко това ще се акумулира и през есента, опасявам се, ще усетим много по-сериозния удар, тъй като сега лятото дава една пауза, една глътка въздух, която да получим следствие на това, че времето е топло, следствие на това, че потребяваме повече стоки, които са с по-ниски цени. Да, намалява безработицата и това се случва всяко лято, но есента винаги идва, зимата винаги идва и ние винаги трябва да гледаме с няколко месеца поне напред. Ако имаме повишаване на средната работна заплата, защо обаче бизнесът е така против увеличаването на минималната? В тази връзка и кратка реплика. Все пак средните величини са доста показателни, защото в отраслите, в които се среща повече минимална работна заплата според статистиката, селско стопанство, хотелиерство, ресторантьорство и някои видови услуги, според вас колко менеджери има и колко работници? Тоест обема на работниците, които са на минимална работна заплата, ако е 100, а пък има един или трима директора, ако сметнем нещо средно, тежестта на 100 човека ще бъде много по-голяма, отколкото на тримата. Тоест това не изкривява картината, това, че трима получават малко по-високо възнаграждение, а на 100 слагаме вътре в формулата минималната работна заплата. Сравнително правилно са представени числата. Все по-малко хора са на минимална работна заплата поради недостига на кадри. Например, ако погледнем тенденциите, колко хора се преквалифицират с дигитална квалификация. Това е масово вече. Тоест върви преквалификация и в други насоки. Все по-малко хора са наистина на минимална работна заплата. Даже бизнесът е принуден в тези отрасли, в които са на минимална работна заплата, да допуска някаква сезонна заетост от страна на чужди граждани. Украинци, молдовци, това е известно. Добре, вие категорично против ли сте минималната работна заплата да бъде увеличена, както предложиха на 760 лева? Тук говорим за второ увеличение през годината. Това прецедент ли е? Второ увеличение през годината просто противоречи на концепциите на МОД, защото формулите, които МОД поддържа, с коефициенти, които са базирани на годишна статистика. Това означава да гледаме в тавана и да си определим едно число, защото нямаме статистика, която да бъде заместена във формулите. Вярно е, тези формули не са задължителни, но те ни показват наистина ориентировъчно какво да направим, за да не изкривим инфлацията до такова ниво, при което всички ще загубим. Ние също смятаме, че допусната инфлация в макроекономическите прогнози към актуализацията на бюджета е подценена. Тя ще бъде доста повече, тъй като вътре почти отсъстват антиинфлационни мерки. Има единствено мерки за социална подкрепа и ако се увеличи минималната работна заплата,
Това, разбира се, ще окаже натиск върху инфлацията, който към момента не е изчислен. Госпожо Григорова, виждаме, че не сте съгласна с казаното от господин Жаров. МОТ няма формули, по които да се определя минималната работна заплата. МОТ има две групи показатели, социално-икономически, които препоръчва да бъдат отразени при определенето на МРЗ, но няма такава формула. Тоест нищо не може да бъде нарушено. Това, което казва обаче МОТ, е, че работника трябва да може да посреща жизнените нужди и да отглежда семейството си. Това няма как да се случи, когато при тази безпрецедентна криза минималната работна заплата се замразява. Именно в тази връзка, това е един от проблемите на бюджета. Другият проблем е, да, трябва да се увеличат пенсиите. Те също, както и минималната работна заплата, са на най-ниските нива в Европейския съюз и това трябва да бъде поправено. Поправя се по един от възможно най-лошите начини. Защо? Защото когато отваряш изхода, т.е. плащаш повече, то трябва и да събираш повече. А правителството нито увеличава минималните осигурителни доходи, така че да акумулира повече средства, нито увеличава максималния осигурителен доход, но пък предвижда тавана на пенсията да бъде равен. Няма такава конфигурация, в която да излезне сметката при този вариант. Освен това, огромния дял на недекларирания труд в страната, по анализи на НАП 58% от български работници по някакъв начин са в сивия сектор, означава, че тези работодатели на тези работници не плащат осигуровки. А всички трябва да си даваме сметка, че от осигуровките се плащат пенсиите. За съжаление, очевидно и това управляващите не го съобразяват. Също предложение на синдикатите, освен увеличението на минималната работна заплата, 15% допълнително увеличение на държавните служители. Това защо? Защото тези хора са служителите, на които разчита държавата. Нека да дам пример с заетите в Националната здравноосигурителна каса. Миналата година те получиха 6% увеличение на заплатите. 6% при доста по-висока инфлация, натрупана сега, до този момент само. Имаме хора в Агенцията за социално подпомагане, които често казват, защо аз трябва да помагам на бедните, когато всъщност и аз имам нужда да бъда подкрепен като очевидно човек, който не може да се справя с бюджета, който ми дава моето трудово възнаграждение. Същото се случва и в инспекцията по труда. Тоест, ние разчитаме на тези хора да провеждат държавната политика на терен. Очакваме те да хващат изкривяванията, които се правят в различните сектори, обществени сектори, а ние не ги оценяваме и не ги мотивираме да бъдат лоялни към държавата и към обществото като такова. Впрочем, в здравната каса има хора с медицинско образование. Те трябва да бъдат с такова образование, за да могат да проверяват документите, които се издават от лекари и от болници. И тези хора са държани на ни много ниски заплати, понякога под 1000 лева. Как можем да очакваме при този тежък недостиг на медицински кадри хората да продължават да работят в здравната каса и да следят да няма повече източване, отколкото има в момента? Господин Жаров, ние още в анонса казахме, че от работодателите сте готови на протести, но какви още искания имате към актуализацията? Едно от исканията е липса на реформа от държавната администрация. Тук веднага ще направя една кратка реплика. При последното преброяване, предишното, 2011 година, спрямо сегашното 2021 година, се оказва, че населението на България е намаляло с почти 1 милион човека, 800 хиляди. В същото време нивото на държавната администрация, централната като брой служители, се увеличил с 1000 човека. Тоест, един държавен служител в момента обслужва много по-малко хора, отколкото обслужва преди 10 години. Един вид имаме увеличение, разширение на държавната администрация. Отделно през това време са подобрили много технологиите за предоставяне на публични услуги. Подобрили се, да. Говорим като съществуващи технологии в света, но България не ги възприема, не ги взаимства. Тоест много по-лесно е и с цел и антикорупция лицензионни разрешителни режими да минават през софтуер, да се подават през софтуер, а не да го прави човек. Това вече е много достъпно, много ефтино, има такива ефективни механизми. И при тези две
при тези два факта, реално ние се опитваме да разширяваме още повече държавната администрация. Аз бих казал, че държавната администрация съм готов да коментирам за конкретни ведомства, не работи ефективно. Министерството на околната среда и водите, например, България два пъти осъждана от Европейската комисия за мърсен въздух. Ние сме една от държавите с най-високо ниво на запрашеност фини прахови частици. Върши ли си работа според вас да увеличаваме ли там хората? България е една от държавите, при които има най-много смъртни случаи от дихателни заболявания. Какво прави Министерството на околната среда и водите? Аз съм готов там да говорим по дирекция и смятам, че там минимум 20% могат да бъдат съкратени. Мога да вляза и в други министерства да коментирам в големи детайли. При един такъв дебат, твърда, че към момента държавната администрация е раздута и неефективна. Госпожо Григорова. Трябва да кажем, че в закона има запис, който забранява увеличаването на броя на администрацията и твърденията за нараснала администрация са категорично неверни. И когато говорим за ефективността на държавната администрация, нека не бъркаме ефективността на държавното управление, т.е. на правителствата, защото те са тези, които трябва да въведат на практика електронното управление. Те са тези, които трябва да направят така, че милиони да не се крадат, докато се въвежда това електронно управление. Много добре знаем защо. В крайна сметка, чиновника, който е на гишето или този, който ни изчислява пенсиите, впрочем сега тези промени отново ще натоварят експертите в НОИ, които са единствените в тази държава, които могат да се справят с изключително сложна система, като пенсионно-осигурителната. Тези хора не са отговорни за това, че някой не е въвел електронни услуги. И когато коментираме и имаме така самочувствието да коментираме цялата държавна администрация, трябва да кажем, че работодателите бяха тези, които години наред настояваха за либерализация на енергийния сектор, а от миналата година реват от високата цена на тока, която е следствие от либерализацията на енергийния сектор. В този смисъл, нека да си даваме сметка, че ние не можем да сме съдници от последна инстанция, когато не познаваме в детайли работата на хората. Господин Жаро, финално от вас е една реплика. Да. Финално от мен. Аз имам 10 годишен стаж в държавната администрация като директор в две министерства и говоря с самочувствие, разбира се, в тази насока. За тези две министерства може да говорите, но не за цялата администрация. Мога и за повече от тях, тъй като учен ги анализирам. А от гледна точка на финална дума, значи в актуализацията на бюджета не е решен проблема и не се вижда никъде решаването на проблема с скъпите цени на енергоносителите. Не е решен в достатъчна степен. Това още трябва да се е преосмисли. Да, не е решен. Направен е опит, но не е решен. Между другото, една реплика само. Цената на газа, който купувахме от Газпром, се определяше основно от цената на холандската борса. Цената на холандската борса от началото на март до сега е паднала три пъти. Три пъти. А на нас сега ни обясняват, че запазването вече е някакъв значителен успех. Не е успех. Добре, много интересен разговор. Ще се надяваме да имаме и продължение по този разговор, винаги, защото да, останаха още теми. Да, този разговор, бизнеса и синдикатите. Щерено Жаров от Българска стопанска камера, Ваня Григорова от КТ Подкрепа.